Здравейте, намираме се на Симеонско шосе и Геме Димитров. От днес пуснахме в движение новият 6-лентов булевард Филип Кутев. Благодарение на него имате възможност вече от Симеоновско и Геме Димитров да направите десен завой, за да стигнете до булевард Черни връх за по-малко от 3 минути. По новият 6-лентов булевард, който минава покрай зоопарка, имаме велоалеи и от двете страни, както и изцяло ново улично осветление. Това е начинът да се борим с задръстванията в кварталите. Това са реалните резултати, които хората очакват от нас, защото ние работим за София.